Как да не пея за тебе, как да не ти се покланям. Живота си даде за мене, за да живея аз. Святи душе, изпълвай ме сега с присъствие. Святи душе, изпълвай ме сега с твоята сила. Святи душе, изпълвай ме сега с присъствие. Святи душе, изпълвай ме сега с твоята сила. Да, ще пея аз, да, ще те хваля аз, да, ще издигам аз твоето име Йешуа. Да, ще пея аз, да, ще те хваля аз, да, ще издигам аз твоето име Йешуа. Колко много направил си за мен в живота ми, възстановите и спасител си на душата ми. Твоята обич и твоя дух сега вътре в мен гори, затова ще пея. Изпълвай ме сега с твоята сила. Да, ще пея аз, да, ще те хваля аз, да, ще издигам аз твоето име Йешуа. Да, ще пея аз, да, ще те хваля аз, да, ще издигам аз твоето име Йешуа. Как да не пея за тебе, как да не ти се покланя. Живота си даде за мене, за да живея аз. Как да не пея за тебе, как да не ти се покланям. Живота си даде за мене, за да живея аз. Да, ще пея аз, да, ще те хваля аз, да, ще издигам аз твоето име Йешуа. Нищо не заслужи на момент, подела и сърце. Всичко помила деца, та и любов си мари. Всичко помила деца, та и любов си мари. Давай да благословим малката Симонка. Господи, благослови новородената.
Osman Isumse Burina Ballate Podromes me mode vida Hayde okarina Podromes me mode vida Hayde okarina Сера малката Симонка, Господи благослови да им пази. Нейните родители, всички гости, Бог да ги благословя. Алелуя, благославяй ги, Господи. Нищо не заслужавам, о, Господи Исусе. Вечно животос те живи. Одела възлюбиня Емануше, тайдиня спере кечабе, кои вервина ловесе те намерел, вечно животос те живи. Малката Симонка, новородената, нейните родители, благословя всички гости, приятели, брати и сестри. Бъдете благословени в мощното име на Исус. Времето е кратко, царството е близо, изборът е мой, помилостив се мой,
Zadugeni vodi pogibelno jama I vreme tvoje kratko Carstvo tvoje blizo Izgora te vaš Strop sadio sama Strop te dozi Svetska nazdana Zadugeni vodi Pogibelno jama Господи, благослови малката Симонка. Shama,
Cabo pra lá, peronica, olha que vergonha. A cana se não está salido, não sabe que era semane. E de cabo penha, peronica, olha que vergonha.
связано небето, църквата да прибера. Църкво моя, славно моя, чуваш ли ти моя глас? Моето време наближава, аз ще сляза в небето, църквата да прибера. Аз ще сляза в небето, църквата да прибера. Аз ще ме фарме ми тяла пече, учител. Хайде ли роза? Тяла ме. Сега поручи тялата ме, кончукай. Ecco tanto. Poi come? Едно саурено цяло семейство. Ти едно псесоманьол, само поминала стола, но да те благослови много. Да благослови много лайките, лакирикако и Славка и Костомче. Айде. Аки и Мандардин. Айде тол Саски зори и Миче, да те благослови много те долу порорите. Оща чу мине мечия, че би стърги. Под погодина ме надичене. Абе надичене под погодина ме. Аки чела ти Костоми, а Бог те благослови много те долу благословени. Atiçiava que perecebro. E algo. E algo. A maneira de não fez. Oh, ai Deus. Ai. Ahí está el esquí.
Kumana, Pampers. Pensi. Ya. Ele quer hayatı quer koşuka. I told you, vi saskudok te bom sinula. Ele Hayatı koşuka. çay. Tak kubari roman serpi ayori yel. Gitsin pasto. Hayatı. Hayatı çayı, koşu gari tutma. Parni. Hadi burada. Sabah ne? Aha, hadi. Ben şu tabii taması. Acayip çiledik. Diken savrulun da var. Готово. Sempre un se. E ti che bevi. Haydi dikkat ama ne kalktısın ya? Hadi çok neşe. Diken tak. Dobre. Ali Simon está gotowany diktokowało. Nie szukaj. Миналото долу садски бе най-важно. И те вървинем се подолу. Баре, баре, иди. Ale mamiczkie. Ale tu pingiam mucho cimenta. Haydi. Haydi Leo sana beni dinler. Хайде, че ма бай. Аките опсе памперс. И коя ме работи? Хайде, ме речока. Хайде, Al küçük ol. Диктама му куда ки каме. Хайде, Dobre. готово. Хайде, ало, ало, чи. Хайде. Хавай, чи се там. Baba aquele çayka. Ake baba dolu tupare sine. Simona. Mare abdale çiyata hame. Baba aquele çay. Dote bodo slovini me çiyata. Dolu sasne pe. Diye gade. I toma de tutku slušnu mi čaj. Talerovo pe mama ke. Penadece.
Muslimin mi meçiye? Haydi. Su muslim ki mekanı. Gote blagosloveni meçiye. Velike pare ba hoppala. Mi princese babakiri. Честь, это выключили, Сачи. Ну что? Сачи. Давай Dikkat tapaşmandı. Ali dikkat tapaşmandı. Aşçı beşlenga vat. Dikkat mandı. Bravo. Hop. Haydi. Acık. Готово. Sama avena kataç samuço te blestion kam nalesko. Super. Ai, que tipo de vai ter que Ai, que ai. Andar puxando, tipo assim, uma letra até muito potencial. Ai, se manca. Ai, ai, dito. Ai, de mundi. Aşağıya. Ha? Olha que isso. Ако искаш снимил. Ти си. Бабото е с тизорали, а ке клеото е железно, саростотинки ката. Омучина най-лавоя како евро си. Евро де, евро. Ева de Castro. Тоа. Бебишки. Нали, буцикори. Нали, буцикори. Дика така како не ман. Сейчас что ты типа помой? На, это толкова помой. Вот я тебе перестала. То зорали саропаре, бабо. О, шукари. Е, за дома ки ти състои.
Слабичко сарвате да го Ajde to očegi sasti, odote bogoslovinova sasti, peta do labut, te purio. Agora cai tipo aqui dentro da água. A minha na rede. Ah, não, e coloquei. Ai, tu hoje viste assim. Ale, nós vamos ter. Mal tá lá. Tô de saski. Aí, eles estão levando esse tipo. Dolčinki Saski, odolte blagoslovin Allah. Haydi, haydi. Чего-то выходит, чего Çarık çığırıp yağmur. Domuri bari ki çarık çığırıp yağmur. Ой, кица, ой, кица. Allah! Sen bağırıyor. Yavaş tane örneğin çiç. Haydi. Сними ли тук? Kana сними тук бампер попелен костека. Cine O seni sniмкам Чуем казва. на кой? Абе, нека да чекам. Още. Така се прави. Да се първо сме на я. Здравейте! Odote blagoslovino nečija. Izmolim gamla i odo podarim gamla. Odote dolo saskipe i pomnožimo kere gilisa. Ajde mi čekaj. Дядо Ангел. Ajde mi sirka. Ajde, Neće molim. ajde te molim. Ja me izmoli samo, a... Как туря? Опа. Небесни Татко, ние те благодариме, Господи, че Ти ни подари това малко същество, Татко Небесни. Ние те благодариме за Симона, Господи, защото колко държави се молиха и целия град, и Берковици, и цяла България, Господи. И Ти послуша молитва на всичките, Господи, ни подари. От сега нататък оставям в Твоята ръка, Татко. Ти да я приемеш, Господи. Тя да бъде наистина хвалителка за Тебе, Татко Небесни. Тя да бъде наистина дъщеря за Тебе и да бъде в небесното царство. Предоставям Симона в Твоята ръка, Татко. Ти да помогнеш, защото Ти си единственият, който можеш и прави всичко. Благослови майката и бащата, Господи. И отмени, Господи, и другите Ели и Ивайло, Господи, техните деца. Молим Те Ти да докоснеш и Ти да благославиш. Да благословиш, Господи, Исак, който сте имал в момента и да му дадеш наистина сила и благодат, Господи, за всичко. Молим Те за всичко единствено за Симона, Татко. Оставяме в Твоята ръка и Те молиме в името на Исус и за Него слава. Амин. Амин. Бог да ни благослови. Амин. Čekaj da ti čao. Mera puto Simon. Moli, ali mera čekala budi. Dajem pasto, majcine. Već mi je utele. Ajde mi čao. Ajde babičke, až te pelame svaha. Ura velmo zeličije,
Sabina, благословена моя кралица, благословена со сърдечна. Да довали намерите власт, о небеса потеря, уравел вас величие, амарона. Да довали намерите власт, о небеса потеря, уравел вас величие, амарона. Благослови девай Симонка, благослови девай кралица, благослови нела со сърнужда и нелве. Благословение девай Сабина, благословение девай кралица, благословение со сърнужда и нелве. Който свинел. О, Саски, Бог те благослови много. Чай благословено. Нека Бог да благослови малката Симона, да е жива и здрава, тя е подарена от Бога. Нека видим до всякога Бог да я пази, да е хвалителка на църквата. Благодариме на Бога за нея, защото тя е от Него. И тя ще служи за нея. Бъди жива и здрава, Симонка. Старо, маликата. Старема. Малики манца, да? Малики манца. Алелуя. Куди на къде? Долу ти подарим, не проблем. Да Бог те благословино, сачката радовино, не се варил. Ще курил. Ори. Амин, амин, Бог те благослови. Ка подари. Тока подарък кој моли, тогава по-добре за неј нисо, бе. Току како атом без вършина, бе. Хайде, върти нещо. Дай. Бъди си. Така че, слава да бъде на Господа, благодарим на Бога наистина за този прекрасен ден. И ние всички знаем поводът какъв е. Поводът е, че наистина Бог направи голямо чудо. Бог направи голямо чудо в живота на тази прекрасна малка Симона. Защото Той е в контрол. Така че, къде е ангел, идва ли? Ангеле, ял, кай. Дай, Вайло. Амен, Андрей. Кай, лака, ангел. Амен, Андрей. Така че ние се радваме и благодариме на Бога, че Той извърши голямо чудо, извърши голямо дело за тази прекрасна малка Симона и вярвам, че тя е под Божията ръка. Вярвам дълбоко в себе си, че това е дар от Бога за вас. Така че искам само да чета един стих. Това е в Псалом. Само да го намеря, да. Ето, децата, казва Божието Слово, са
наследство от Господа. Амин. И наградата от Него е плодът на отровата. Така че благославям ви, ангеле. Благославям теб и твоята съпруга в името на нашия Господ Исус Христос. И в Еремия има едно послание специално за вас. И това послание се казва така: защото аз зная мислите, които мисля, казва за вас, казва Господ. Мисля за мир, амин, а не за зло, за да дам бъдеще и надежда. Така че вярвам, скръпта, която всички ние преминахме, това е за всичко за радост за нас. И вярвам, че където и да сте, където ще се намирате, където ще ходите, вие ще прославите Неговото име, защото Бог мисли най-доброто за вас. Бог казва, скръпта аз ще превърна, казва, в радост. Така че виждам сълзи и тези сълзи са от радост. Бъдете благословени. Искам да ви укрепя, както каза Исус Навиев, да бъдете силни и смели, за да извървите Неговият път. Защото Бог казва, аз съм с вас. Бог да ви благослови. Така че искам, моят брат Пламен също нещо да споделя. Слава на Бога, брати и сестри, благодарим на Господа за този дар, който Господ ни даде. И ние днес искаме да го предадеме на Исус Христос. Защото сами Исус Христос, когато отидеха в храма, даде го на един Божий човек, Симон, да го предостави пред Бога. И ние днес предаваме това дете, издигаме това дете пред Господа. Бог да го закриля, Бог да го пази и през всички дни на живота ти, Божията ръка да я следва и да я закриля. Защото много важно е нещо, когато ти имаш този дар, който Бог ти го дава и ти го предаваш на Господа. И Библията казва, кой може да отнеме от ръката ми? Затова ние вярваме в тези неща, че днес ще я предадеме в ръцете на Господа и Божията ръка и Божиите ангели ще закрилят това дете. Бог да ви благослови. Аз искам също да благодаря на Царя на царете, защото Той е милостив Бог, Той е жалостив Бог и Той върши нещата по свой начин. Така ние, че наистина му благодариме за това, благодариме за прекрасната Симонка, благодариме, че Бог отново я даде, за да може да се прослави името им, за да може да се издигне името на Исус Христос, защото Той е милостив. Благодариме изцяло на Господа. И днеска ще я предадеме на Исус и вярваме, че Бог казва, че което е в ръката му, никаква сила и никаква мощ не може да отнеме от ръката му. Така че ние се доверяваме наистина и ще се молиме за нея, ще издигнем пред Царя на царете, защото Той е велик. Амин. Наистина. Алелуя. О, благодарим ти, Царю мой. Благодарим ти, Господи, благодарим ти, Татко, благодарим ти в името на Исус. Да, Татко, можем. Алелуя. В името на Царя на царете, ние вярваме, Господи, че Ти си този, който вършиш нещата в живота ни. Ти си този, който даваш, Татко мой, и ние се доверяваме, и ние вярваме, Господи, че Ти най-добре ще направиш за всеки един. Ето е, Господи, пред Тебе, Татко мой. Ти можеш да опазиш по-добре от всеки един. И ние вярваме в това, че Ти го правиш, Царство на славата. Така че Ти отдаваме слава, почет и хвала и Ти благодариме за днешния ден. В името на Исус Ти благодарим. Ето ни пред Тебе заставаме и предаваме дара, който Ти ни даде, Господи, Татко, за радостта ни. Предаваме го в Твоите ръце. Издигаме това детенце пред Твоите нозе, Господи, Татко. Пред Твоите нозе, Исусе, Царю мой. Пред Твоите ръце, Татко. И вярваме, Господи, че Ти да я закриляш от сега нататък, Боже. Твоята ръка, Твоят дух, Твоето помазание и един ден, Господи, да бъде за славата Ти, да бъде хвалителка, служителка за Тебе, Господи, да Те следва през всички дни на живота Ти. Благослави семейството им, Боже, чрез това дете, Господи, спасение в този дом, чрез това дете, Господи, мир и милост и благодат, Господи, върху този дом. Знаеме, Господи, че Ти си този Бог, който ни даряваш и ние го предоставяме в Твоите ръце. Води, ръководи и запази от всичко лошо, Боже. В името на Отца и Сина и Святи Дух.
Амин, татко, благодарим ти, царю, благодарим ти, Благодарим ти, Господи, за благото семейство, помазвам в името на Исус Христос. Халелуя. За всяка една Бог е превръща в радост. И ние ти благодарим. И ние ти благодарим. И ние ти благодарим, Боже, че ти дал сили за това прекрасно семейство. Благословено да бъде Твоето Господне име. Боже, ние ти благодарим, Татко. Благодарим ти, Татко Исусе Христе. Благодарим ти, Боже, за малката Симона, че тя е дар от Теб, Татко мой Исусе Христе. Тя е за благословение и ще бъде за благословение за поколение на народ, Боже мой. Защото тя ще бъде за прослава, Татко. Нека един ден, Боже мой, да бъде Божи служител като Теб, Татко, да служи в Твоят път, Исусе Христе. Боже, аз издигам също родителите, Господи Исусе, Ти да ги утвърдиш в вяра най-вече, Боже, да бъдат последователи на Теб, Исусе Христе. Никога да не се отделят от Теб, Татко, но винаги да прославят и да издигат Твоето име. Благодарим Ти, Боже. Ти да бъдеш за нея лечител и изцелител, Боже. Нека Твоята протекция, нека Твоята ръка да бъде винаги върху нея, Татко. Ти да бъдеш лекар за нея, Татко. Да бъдеш пасител и изцелител да е Мария. Благодаря Те, Отче всяки. Благодарим Ти в името на Отца и Сина и Святия Дух. Ето ние предаваме в ръцете на родителите. Да, Господи. Халелуя, Татко. Амин. Амин. Пересе доктор пастор Даниел. Духа благословила. Ето това е за малката Симонка, да е жива и здрава. Отдолу дямен шукарите, принцеса. Сади катики на лучия. Маро, Симонка. Да ни е жива и здрава. Когато е нужно, Симо ще отговаря. За малката Симонка. Барбера. Наш второ хаме чачи за Майсай. Ой, на кари. Чаки, тябала ни кингу му кидия. Ки годин към кинами чаке пари. Нека Бог те благословила ти. Але, Моли за Божия слава, Бог постави само, да славим се Соралав. Отдолу тя чудеса мечи, я благодарим, че деяла живокиците живим. Амин. Вечером славина да Соралав, ой сърбари, а ти колко ка? Им славина да даме. Аз ще банда поступи. Аги банда ки геба. Давай са. Изнашъл дюмлене баш. Хай. Ало. Да е жива и здрава малката Симонка, Бог да я благослови, защото тя е дар от Бога, за да радва своите родители и да вървят по неговия път. От нас, за малката, Господ да я благослови и да върви само по Бога. Амин. Ма тиктока нас не минаме. Добре, снимаме.
Хайде и това. Ами да, момичета. Хайде, хайде. Живе здраво, Симона, Бог да благослови. Хайде. Винаги Божията ръка да бъде върху нея и един ден да бъде хвалителка в църква. Амин. Живо и здраво. Ето нас. Айде, сакте слиза на мен мечия. Роли. Хайде, мам, хайде. Хайде, мявате да кава принцеса. Значи не лапвате нищичко. Анки покам даво. Охо те благослови, нула те пуркерола, те керола шел бреш. Долу винаги ела. Ох, красота. Улипе. Полека. Си шукаре чия? Кукличка. Дели. Той го хай. Але, пути татанде. Бушкар чай, да. Да долу саскипе, вескипе. Тумено доте. Те пази нола. Бог те благослови. Te ще кергенцо. Ена каз повече обичина. Е чия, а тут? Тук сен мери мъи, нали Джане? Чия саски зараи. Живемо шел бреш. Амин. Само на ги пол. Благодаря за милостта ти. Чрез Словото ме подкрепяш и чрез него ме оформяш. Татко мой, благодаря ти. Твоето слово е живот, твоите думи са любов. Ти промени съдбата ми завинаги. Твоето слово е живот, твоите думи са любов. Ти промени съдбата ми завинаги. И затова аз няма да позволя да бъда пречупен от обстоятелства и хора. Обещавам, няма да се откажа заради теб, че ти си добър към мен, о Боже мой, няма като теб, няма като теб, няма като теб, о Татко, няма като теб, няма като теб, няма като теб, о Татко. Няма да позволя да бъда пречупен от обстоятелства и хора. Обещавам, няма да се откажа заради теб, че ти си добър към мен, о Боже мой.
теб, няма като теб, няма като теб, татко, няма като теб, няма като теб, няма като теб, татко. Исусе Господ, Исусе Господ, Исусе Господ, Той е Господарят ни. Исусе Господ, Исусе Господ, Исусе Господ, Той е Господарят ни, Той е Господарят